Медитация за любов към себе си. Случва се така, че да даваме любовта си на някой, който не отвръща на нашите чувства. Случва се да даваме повече на друг, отколкото получаваме. И когато сме в това положение, се чувстваме отхвърлени, ненужни, невидими, непълноценни. А всъщност, за да бъдем обичани, е нужно на първо място ние да обичаме себе си. Хората виждат в нас това, което ние излъчваме. И ако в нас няма любов за самите нас, никой друг не иска да ни я даде. Така че, затворете очи, отпуснете се и следвайте гласа ми. Представете си, че пред вас е човекът, за когото имате любов. Гледайте го в очите и усетете колко любов има във вас за него, за нея. Мислено кажете: в моето сърце имам любов за теб. Но ако в твоето сърце няма любов за мен, аз ще продължа да те обичам и ще ти дам любовта си. Давам ти я безвъзмездно. Не ми дължиш нищо. Само я приеми. Представете си как от вашето сърце излиза сърчице. Голямо колкото е голяма любовта ви за този човек. Сърчицето плавно се движи към сърцето на другия. Вижте как влиза в неговото сърце. И вашата любов го изпълва. Кажете: аз ти давам любовта си, а ти прави с нея това, което е добро за теб. Не ми дължиш нищо. Бъди щастлив, бъди щастлива. Разбирам, че ти нямаш любов за мен и няма как да ми дадеш нещо, което не носиш в себе си. И не ти се сърдя. Приемам това. И ти благодаря, че те познавам и че знам какво е да те обичам. Благодаря ти за хубавите ни моменти заедно и за тези, които остават само мои фантазии.
Пускам те с любов, с моята любов. Вижте как жената или мъжът срещу вас ви гледат със спокоен, нежен поглед. Вижте благодарността в очите на другия. Благодарни за това, че не искате нищо в замяна. И сега, колкото и да ви е трудно, се обърнете с гръб. И направете крачка в обратна посока на този човек. Колкото и да ви е трудно, пристъпвайте. Пак. И още една крачка. И още една. Вижте, някъде там в далечината има светлинка. Гледайте към нея и продължете да вървите. Приближете светлината и влезте в нея. Усетете какво е да сте облени в светлина и тя да прониква във всяка ваша клетка. Светлина от чиста любов. Усетете всяка клетка от вашето тяло как се пълни с любов. Усетете как сърцето ви се пълни с любов. Как оздравява. Как счупените частички в него се свързват. Усетете какво е през вас да протича толкова много любов. И ето, в тази светлина влиза още някой. Влиза правилният човек за вас. Усетете присъствието му. Усетете как също някой друг като вас има нужда да бъде излекуван, да бъде обичан и облян от същата светлина. Докоснете го. Прегърнете. Мъжът или жената. Слейте сърцата си и усетете как бият в един и същи ритъм. Усетете колко са свързани душите ви и как цял живот сте чакали точно този човек.
точно този човек може да ви разбере напълно и без думи. Може да излекува болката ви с нежно докосване. И има толкова много любов в сърцето си за вас. Колкото любов давате, толкова и получавате насреща. Вие сте любов. И любовта е до вас. Представете си как вървите заедно с правилния партньор за вас. Вървите заедно, щастливи, обичащи, щастливи, с цялостни и изпълнени с любов сърца. А миналото е зад вас. И можете само да благодарите на човека, в когото сте били влюбени преди това. Благодарете му от цялото си сърце за това, че ви е дал възможност да срещнете най-подходящият партньор за вас, като отхвърлил любовта ви. И че ви е дал най-ценният урок да обичате себе си на първо място. Това, което излъчвате, това привличате. Не спирайте да обичате. Но започнете първо да обичате себе си. Само тогава любовта ви ще бъде оценена и приета от другите. Обичайки първо себе си. Когато сте готови, може да отворите очи и да се върнете тук и сега, обичайки себе си.